първата комисия или от така наречените служебни комисии е през 1901 година. Тогава е и първото честване, което става в Врачанския Балкан. Ботевото ловно място се търси от Стефана Кисалов и Спас Соколов. Те обикалят тези места и в протокола е записано, че ботевото ловно място е някъде на връх Камарата, но на не точно определено място. Тоест, те не могат да го посочат. През 1926 година се чества 50-годишнината от подвига на Христо Ботев и неговата чета. И тогава между участниците в честванията е и професор Боян Пенев. Боян Пенев се връща от тук, заедно с него са Дора Габи и Елисавета Багряна. И тримата написват по нещичко в българския печат, което оставя ярки следи. Боян Пенев написва една статия. И тази статия е именно предизвикателството, което е хвърлено за определение на точното лобно място на Христо Ботев. По повод на тази статия, бих казал, е формирана и втората от официалните комисии, които обикалят тези места. На вола по предложение на някои от членовете се реши Никола Обретенов да води по-нататък комисията към една от трите долини. С голяма самоувереност той каза, като посочи Йолковица, нататък и поведе комисията. Постоянно сочеше групата дървета по ската на върха Камара, над долината Йолковица и казваше: «Хе, там е убит!» А горе беше побито знамето. Мълчаливо се отправихме за Йолковица. На седловината между Купена и Камара той каза да слезем от конете. Няма нужда от коне, близо е. Подпомогнат от мен, той слезе от коня си и тръгна напред. Аз го хванах за лявата ръка, за да не се подклъзне, и двамата се отдалечихме на около 50 крачки от останалите, които се забавиха при конете си. Опитах се да поведа малко по-нагоре по пътеката, по която той тръгна, но той ми каза: «Не отивай горе, но тука». А след малко: «Пусни ми ръката, няма да падна, близо е». Пуснах ръката му, останах крачка две назад и мълчаливо започнах да следя изражението на лицето му и да долавям психическото му състояние. Сперени очи в земята, веднъж два се спусна по 3-4 крачки нагоре и надолу от пътеката, после изведнъж се хвърли върху една малка скала и извика: «Тук е, същото място». И отдъхна с облегчение. На едно единствено място Никола Обретенов споменава, че Ботев е загинал на връх Лол. Но той има предвид това, което е писано до този момент. Той споменава Лол. Но когато поиска от върчани, т.е. от тая формирана втора комисия, да го заведе на мястото, на лобното място на Христо Ботев, те го завеждат ей отсреща, под връх Лол. И казват: «Това е Лол». Тогава Обретенов казва: «Да, ние минахме под тази височина, излезахме от този дол, нали това е Лесковския дол, но заехме срещните височини». И той ги повежда и идват на тези места и той открива онази скаличка, която се споменава до този момент, но никой не е могъл да покаже къде точно се намира. Тоест, той ги довежда отново на Камарата. Това, тази височина, която са показали през 1901 година Спас Соколов и Стефана Кисалов. На това не е обръщано достатъчно внимание. Моето особено мнение е, че господин Обретенов икономисва истината не от зла воля, а от желанието да укрие, за което смята, че ще опозори целия народ, ако се узнае. Но в този си стремеж той се заплита повече и още повече го позори. Ако господин Обретенов упорства да крие тайната, с това той ще тури кръст на цялата си досегашна обществена и революционна дейност. Откъде идват приказките за неговите тайните, които отнесал гроба си? Още тук, на място, която се е състояла втората комисия, той пожелал да остане незаписано в протокола
онова сведение, което той дава, разбира се, на хората около себе си, че Ботев е пожелал щаба да изостави четата и да тръгне към Сърбия. Тогава те скачат срещу него и казват: ама чакай да се разберем, какво ти искаш да удариш по авторитета на великия Ботев? И той им отговаря, че те са го повикли да им разкаже истината. И той им разказва истината, а просто ги моли този момент да не съществува в протокола. И на следващия ден, когато се събират във Врачанската девическа гимназия, Никола Обретенов отново моли комисията, все пак той е бил възрастен човек, да не бъде вписан онзи момент за ерекцията. Когато Ботев пада повален на земята, всички забелязват ерекцията. Нали, тя силно впечатлила тия, които са... Самия Обретенов моли този момент да не бъде вписан протокола. Ето, според мен, изворите на тайната на Никола Обретенов. Никола Обретенов е трябвало да преглътне и горчилката от това, че той е между хората, които са убили Христо Ботев. Той беше с такова преклонение и обич към Ботев, и с братите му, и с целия му род, и с Венета, и с всичките, че няма да никога. За какво да го направи? За какво? Просто няма логика. Господин Обретенов неведнъж е заявявал пред комисии, пратеници, историци, общественици и публицисти, а и сега заявява: омръзна ми да повтарям, че на 2 юни 1876 година след Пладне, Ботев, щом се изправи с целия си ръст, един куршум го удари в гърдите и той падна на гърба си, като само изхърка и нищо не можа да продума. Около нас не се виждаха никакви черкези, а така също и четници нямаше наблизо. Не мога да кажа откъде дойде тоя зловещ куршум. Апелирам към всички стари и млади да не ме безпокоят вече по този въпрос. Всичко, което съм преживял, е записано и депозирано в надлежното място и повече нищо не мога да кажа. Брате Обретенов, на часа като получих писмото ти и седнах да ти пиша. Мен ми се иска Коледа Дода да те повида, даже да остана на служба някъде в България, само и само да съм близо при тебе. Кирил Ботев, 24 ноември 1880. Коленце, станал съм саможив, ипохондрик, не хода никъде, живея сам за себе си от днес за утре. Останахме 3-4 души другари от Христо Ботевите съподвижници, би трябвало да се виждаме по-често, да си спомняме за миналото. ОЗ генерал Кирил Ботев, 2 декември 1927. Най-разкошният, който мога да си представя мъж в съзнанието си, така, за мъже. Първо, той беше най-любящия съпруг. Никога не е позволил никой да направи кафето на баба ми, освен той. Разлика 25 години имах. Но той го сервираше в леглото, вземаше русинския вестник, който излизаше в 6 часа примерно сутринта, сяда и изчита целия вестник от край до край. Госпожица еди коя си се развежда, връща годежа на еди кого си, или госпожа еди коя си кани еди кого си. Някакви такива имаше съобщения тогава. И един човек, който с много чувство за хумор, с много запазено, всеки божи ден е ходил на бръснар. Той не признаваше брадясваници и такива работи с малката брада. Само в сиви костюми, такива дядовски костюми, черни, такива не.